Слушаме ли? Ало? Да, господин Донче, слушаме ли. Ето, точно от Пловдив не се обаждат. Професор Димитров? Да. Да, говорете. От Пловдив се обаждам, Тодор Дончев. 3 години и половина бег в Битоля. Войник. Между Битоля и Пловдив разлика в управление, в живот, в търговия, в икономика нямаше. Да. За тия 3 години. Показателно. Да. В Битоля младежите идваха войници млади в българската армия. Така е. Да. Македонските младежи. Тоест... Не знам дали го знаете. Знаем го. Знаем го, ние сме това. Това въпрос... Знаем го, знаем за разоръжаването на битолския полк на 9 септември 44 от германците, за самоубийството на генерал Дренски. Момент да завърша. Да. Освен това, в Битоля беше български лев, българско училище, българска община и въобще българщината в Битоля беше значително на високо ниво, тъй като не беха посърбени, както ги посърбениха сега последните 45 години. Отидох в Охрид. В Охрид, професор Димитров, видях българската твърдина, даже по-силна от тази, която е в Търново, в България. Да, да. Да, много по-силна. Специално ви благодаря, господин Донцев, за тези... Да. Но нека, да, така кажете още 2-3 думи, тъй като нямаме време. Но приключи доколкото ви. Нека следващия зрител да чуем. Да, тук пък връзката се разпадне. Да, добър вечер. Да. Искам да задам следващия въпрос. Да, заповядайте. Съм се намърси вероятно от тук. Вече може да заключите отношението ми по тия въпроси. Бях в семинарията през това време, 44-та, примерно 49-та година. Да. И тогава много остро, когато в Тирин заставяха хората да се пишат македонски, нашите учители, свещеници, а също така и дядо Борис, бях в декември 46-та, януари 47-та година, когато той ходеше и агитираше да не се пишат македонски, защото каза, че той тук да, стика между Гърция, Албания, да, Сърбия, 12-ти българи. Има ли друга институция, освен българската православна църква, която в тия години, когато БКП провеждаше тая линия на коментарна, да заставя хората да се карат да се пишат македонски, има ли друга институция, която да отстояваше българската в това време? Да, то това е риторичен въпрос, така е, от официалните институции. Именно да, само това, да. Сега нека да отговорим именно за... То това всъщност бяха мнения, да, за които аз сърдечно благодаря на двамата зрители, които са преживели тия неща и... Ето, да, аз се разглеждам, нали, да, този сложен въпрос с налагането на македонизма. И бих направил веднага дори сравнението, пак исторически куриоз. Ръководството на Българската комунистическа партия тогава приема така овчедушно решението, част от населението до 70% е трябвало да бъде македонци. Такава е била спусната директива и тази директива се изпълнява. Колкото и куриозно да звучи, ръководство на Македонската комунистическа партия се възпротивява рязко на македонизацията на Вардарска Македония, за което се пати почти целият централен комитет, Методи Андонов Ченто, да, Панко Брешнаров, Павел Шатев, преди това Методи Шаторов и т.н. са осъдени на смърт, убити, лежат в лагери и така нататък. И са подменени, разбира се, по-късно с верни хора, но те успяват. Малко хора знаят, че химна Македония до 1948 година е била българската песен «Изгрей зора на свободата». Да. Чиста българска песен. Нали? И много други. Това са куриозите на историята. Деца вика, там са се борили повече хората, отколкото тук. Нека да припомним книгите на покойния бай Коста Църношанов, който беше така един от именно страдалците и същевременно най-непримиримите борци с македонизма. И където любознателните ни зрители могат да прочитат така много факти. Общо взето самата истина. Но правилно е казал Панда Евтимов, че трябва в по-достъпна форма. Именно, и да. И да се върнем тук, може би, към...
Това, че Кръстьо Мисирков, примерно, е македонец номер едно за 20 века. Една от най-големите лъжи. Значи, когато за 2000-та година всяка държава си избираше, нали... Човек на хилядолетието. Човек на столетието. Не, на столетието, беше, мисля. На 20 век, да. При нас беше Петър Стоянов, ако не се лъже. Да, в Македония, за мое голямо изумление, не беше нито Гоце Делчев, все пак 1903 година е загинал. Нито Александър. Не беше, да. Изведнъж Кръстим Мисирков и ме хвана смях. Кръстим, кой Кръстим Мисирков? Нали, на негова, Марко, на негова на улица. Това е Крали Марко, да, от манастира край Скопи. Сега, за моя голяма изненада, нали, Кръстим Мисирков. Кой е Кръстим Мисирков? Предполагам, че и много от зрителите не са го купили. Това е един разпален български патриот до тогава, учител от Битоля, който се премества след Илинденското въстание в София. Известен е по-скоро като шовинист. Бил е в Бесарабия. Като български шовинист, не за това после. Изведнъж 1904 година написва една книга за македонските работи, в която, хващайки се за твърденията на Стоян Новакович, има отделна македонска нация. Стоян Новакович, нека да поясним, сръбски учен и политик обаче, успява да формулира тая теза, която никога не става официална теза, т.е. главна теза в борбата с българщината в Македония на Белград, която е превземат 1913 година, директно ги обявяват за сърби и толкова. И толкова. Кръстим Мисирков много бързо се отказва от идеята си в 1904 година. След това отново става великобългарски шовинист. Участва в руската революция. Става представител депутат. От думата на българското малцинство в Бесарабия.